Ремонтът на улица 8 март в квартал Василчане трябва да приключи до края на месец юни. Това уверение е получил областният управител на Кърджали Никола Чанев от фирмата изпълнител Пътстрой инженеринг. Получих от тях уверение, че ремонтът ще бъде изпълнен до 28 юни. Все още фирмата изпълнител е в договорените срокове, но стремежа е колкото се може по-рано да приключи този ремонт. Разбира се, това не бива да става за сметка на качеството. Припомняме, че старта на ремонта бе на 2 април, но същинският ремонт започна месец и половина по-късно. Забавянето било поради технически причини. Поради технически причини от страна на фирмата беше известно време, беше необходимо за осигуряване на необходимата техника на територията на град Кърджали. В момента се извършват така наречените локални ремонти, а именно реже се асфалта, копае се надълбоко, след което се чакалира, за да се уплътни основата, върху която ще бъде поставен новият асфалт.